Това дискриминацията е ужасна на тази конференция. Само педас. Аз съм лесбийка тогава и искам да приветствам всички лесбийки тук на конференция. Лесбийки. Така, аз днес ще ви говоря, за някакви дебъгинг неща. Ето, мунките, това мова, това сме ние. Винаги интересни неща се случват, когато трябва да дебъгваме някакъв софтуер. Проблемът обаче е, че малко се разбират туловете и повечето тулове са наистина страшни за ползване. Ега, кой съм аз? Мобайл системен архитект на SiteGround. В момента водя в софтуни най-дългия курс в софтуни. Няма никой друг тренер, който да се опитва да прави толкова дълъг курс. Мисля, че станах като 12 месеца. Така, ние, да, системен администратор от 100 години. Сега, както казахме, ще ви говорим за дебъгинг, обаче за да разберете дебъгинга, трябва да разберете мислене на този човек. Кой не е чувал за програмния език си? А някой да не е чувал за Кенниган? Един от създателите. Така, този човек е казал, че просто ако направите нещо много умно, то ще бъде много умно на вашия компютър, ще бъде много умно и една седмица по-късно най-вероятно няма да може да го дебъгнете. Перефразирам това, което той е написал. Така, въобще мислех да започна с тази книжка, която е много хубава книжка, препоръчвам да я прочетете. Обаче проблема ми е, че най-вероятно на края на лекцията вече всички ще спите. И по тази причина реших да мина на нещо по-простичко, така мисля, че ще разберете много по-лесно. Това е друга книжка. С тази мисля, че ще се разберем напълно. Има ли някой, който разбира какво беше? В повечето случаи стигаме до тази фаза на разработка на нашия софтуер, която е много добра, стигаме с голямо удоволствие, шефовете са много радостни, когато стигаме до там и всичко е продукшен обикновено. За да можем да оправим този проблем, трябва да се запознаем с няколко тулчета и аз първото нещо, което ще ви покажа е LDD. LDD е едно много хубаво програмче за всичките Unix-базирани системи, Linux, Unix, всичко. Идеята е, че повече софтуер, който пишете, използва интерпретатор, който е написан с динамични библиотеки. Или самия софтуер е компилиран и той използва някакви динамични библиотеки. Има някакви странни неща, които програмистите казват, че ще направим. Аз съм DevOps човек, системен администратор, аз искам да сложа един софтуер, той просто да тръгне. Само че той за да тръгне, трябва да има същите библиотеки, като на тия дет са го писали. И така се получава да и говорите си с хората, да, ще ползвам MySQL, да, няма проблем, ще сложа MySQL. Само че MySQL казва, че ползва 5 версии по-нов MySQL от този, който ти имаш на сървър и не можеш да разбереш защо това нещо не тръгва. И сега ще ви покажа какво прави точно LDD. Но преди да ви го покажа, няколко командички, които трябва да знаете, на LDD команда, -R, е нещо, което ви дава възможност. Първо, има ли някой, който не знае какво е Shared библиотека? Shared library. Всички знаят. Перфект. Добре, значи проблема с Shared библиотеките е, че те експлуатират някакви неща, примерно функции, допълнителни параметри. И тези неща ние трябва да ги видим, когато вече е компилирана тази библиотека. И когато работите с скриптов език, нещата са лесни. Това е тези. Библиотеката, всичко се чете, няма проблем. Обаче, ако не ви е скриптов езика и трябва да компилирате съответното нещо, няма значение за какъв компилируем език говорим, библиотеката ще бъде компилирана и е малко трудно да разберете какво има вътре в нея. Защото това общо може да се казва lipxpath.so.0 и на вас това е говори точно 0 информация, коя версия това е тази библиотека за XML. Тя ви дава възможност, когато дадете след това едно файлче, команда LDD, ми дава възможност да ви кажа не само кои библиотеки са заредени, ами и кои символи в момента не се резолват, т.е. няма библиотека, която да добавя съответните символи. Тире V ми казва кои версии експлуатва библиотеката. Сега умните програмисти слагат дебъг символи в библиотеката, ето не дебъг, извинявайте, слагат вершен символи в библиотеката, така че да знаете библиотеката, коя е версия. Ако съпоставим Libsy, което ще видите с малко, която е стандартната библиотека си в Linux Unix, и MySQL библиотеката, ще забележите една много проста разлика. Libsy използва кои версии поддържа библиотеката в момента,
какво може да работи с нея, а направите към германска, ви кажа да го духате и нищо не казва. Така, сега, аз ще седна на компютъра за маничко, за да мога да ви покажа двете компютъри. Но, тя ми научи. Така, сега, да кажем, че искаме да разберем, Bin LS, какви библиотеки използва в момента. LDD ни казва директно, ето тук, това са библиотеките и всяка една библиотека, в кой файл, къде се намира точно. Много чести случаи се качвате нещо в продъчна средата и това изобщо не тръгва. И като пуснете едно LDD в динамиката, веднага ми казва, коя библиотека липсва. Сега ще си направим един експеримент, ама нека да не бъде с LS, защото тук може да се сифа нещо. Ще отидем за... нека да видим LDD, User Resbian Apache. Това виждаме, че използва е тази библиотека XPath. Нека да я вземем нова сега, да разкараме тук. LDD. И веднага тук ни каза, ето тази библиотека липсва. По принцип, не е сега, ако се опитате, стартирате HTTPD и почвате на това. Това е най-лесният вариант, който имате на библиотека да липсва. Обаче, в повечето случаи няма да ви е този кейс. В повечето случаи ние се ще бъде да имате библиотека, обаче да не си зарежда правилната библиотека. Много често администраторите слагат N версии на една и съща библиотека на машината на N места, т.е. 5 директории в машината. Т.е. LibXPath изведнъж може да се намира наистина на 5 места на вашата машина и един софтуер да се го зарежда от, както виждаме тук, юзър, къде беше това, в Lib64, а другия може да го зарежда същата библиотека от User Lib64, третия от User Local Lib64 и така нататък. В този случай LDD ще ви покажа на практика, в която библиотека вие сте заредили по този начин и съвсем логично ще бъде, това май не е същата библиотека, дето аз имам, дето искам. И това вече знаете какво трябва да направите, да си го поправите файловете с библиотека. Така, това ще бъде мандатно, да го дадем щупено. PHP е един мой много любим пример за LDD. Сега, LDD, User Local PHP 5. Цели се сложи тук. Да, PHP 5. Така, тук ще е много библиотеки. Аз ще се чувам в MySQL. Така, ето ни е библиотеката за MySQL. Библиотечната ви функция в C,
Обаче в практика вие правите системен кол към кърнела ви, който е open. Отворете и това файл. И това е малко интересно. Не, има open и в C, обаче има разлика между syscall и private call. Syscall е нещо, което вашия софтуер казва на кърнела, направи го за мен. И след това кърнела, в случая с open, ви връща един файл в скриптът с отворения файл. Ако всичко е наред. Това е проблематично някой път, защото кърнела може да направи нещо, може да не го направи за вас. Вие не знаете какво точно ще се случи. И ако искате да разберете какво точно ще се случи, трябва да използвате нещо, с което да го видите. Вариант е едно, но и повечето хора свикнали с да програмирате, да ходите да добавят малко printf в програмата и да видят, нали, тук някакви грешки, получавате се и така нататък, и да верифайнем, че F-open е минал, и ако не е минал, и да проверим грешките каква е. Ако обаче нямате source code на този софтуер и вие трябва да подкарвате този софтуер, защото ви трябва да има за вашия проект, става много по-сложно. Вие не можете да добавите printf и става много неприятно за дебъгване. F-trace е System Call Trace. Програма, с която си пускате вашата програма, която се чупи по някаква причина, и тази вашата програма става дете на F-trace. И това детенце, каквото и да се опита да врати на кърнела, S3 първо го получава, записва го и вие вече можете да видите резултата, без изобщо да сте пипали програмата. И сега повечето хора казват, S3 е изключително страшно нещо, не може да се разбере лесно, има изключително много опции и е наистина невероятно трудно за работа и разбиране. И сега ще ви обясня защо. Ще дам само един бърз пример, в който ще пуснем Apache. Така, и тук е S3. За точно ли тези неща, които говорим, повечето хора се стресират, като видят толкова много дебъгинг текст на конзолата си, и повечето неща изобщо не им говорят нищо. Тук ще ви спестя много минути. Идеята каква е? Значи началото, ще се върнем на коле, само ще направим музе. Така, така започва S-Trace, в който виждаме exec2. Сега повечето от тия неща, на хората, които ме пишат на C, няма да им говорят абсолютно нищо. Обаче, тъй като това работи от Linux и Unix, има едни много готини неща, харесвате си нещо, което ви притеснява. За някаква причина, примерно много са чупава директория, така обаче не знаете какво е Access, няма никакъв проблем. Отбираме го, отиваме на другата страна на някаква конзолка и правим, може би не на този компютър, Access. Така, Man Page е директно за съответното нещо. Важното е, сега тук всеки път да слагате Man 2 Access, т.е. Man 2 и съответното нещо, което сте видели в S3-а. Причината е, че ако напишете Man Command Chroot, това е системата команда Chroot, а пък вие искате библиотечната функция Chroot. Така, тези неща са сисколовете, които S3-си прихваща, а това са параметрите, които са подадени на тия сисколовете. Някакъв път, някакъв адрес и така нататък. Сега, тук трябва да разберем как работи цялото нещо. Това ви казва, кое като кога се отвори, от едно случая тук ви казва, ето този файл бил отворен с ето тези файлове. И важното нещо е това равно на 3 да разберем какво значи. В случая с файловите операции, open, накрая обикновено ми връща файлов дескриптор, не така. Файловите дескриптори са числа в всички програмни езици и съответно това е номера на файловия дескриптор в текущата програма. По-нататък виждате приема Calls 3, ето ви го, това нататък затваря този файлов дескриптор. Тук имате F*64 в този файлов дескриптор и така нататък. Имате по-нататък Open, Read на файлов дескриптор и така нататък. Виждате ли този файлов дескриптор сега вече е друг файл, обаче. Наследявате ли го тук? Това е малко странното и хората от това се стресират. Сега, толкова много работа, по принцип е тега работа. Много неща се отварят, глупости, повечето от тях не ви интересуват.
обикновеното време е някъде накрая. Накрая ето е тук, ето така. Ето е тук, ето така, има някаква грешка. Cannot assign request address, някакви enable to open logs, така нататък. Тия неща можете да ги запълните, в случая има причина това паче да не работи за демото, но примера с Apache Web Server важи за абсолютно всяка програма. Аз такова нещо съм дебъгвал и с PHP. Сега повечето хора, които пишат на PHP, казват, ама ти що ли си отвориш PHP файла? Е много просто, защото другите умни хора от страната на PHP са горен код на HTML-кюб, примерно, или ZenGuard, или там, whatever. Абсолютно също нещо важи и за другите скриптови езици. Виждал съм в скапли за Ruby, за Perl, за Python. И това са безумни неща, когато решиш да забърваш. Какво? Колко често си виждал такива кодни езици? Колко често, когато ми се е налагал в не open source проект, в общи линии 70% от проектите, в които съм пипал, са били обфускейтед по някакъв начин, така че ти е гадно. Това е... В света, в който живея, нещата са такива. Ако е open source, нямам никакви проблеми. Да работи перфектно, ще си видиш соуса. Обаче другия проблем с соуса е, ти хубаво ще видиш соуса, ама колко време ще отнеме да прочетеш, ще има 2000 лева, колкото да разбереш какъв проблем. При мен, решението е, пускаш го с S-Space, виждаш, представете си, че имаме следния проблем, PHP код, окей, не е obfuscated, обаче някакъв огромен фреймворк. И в един момент от времето просто то умира. И какво виждате в това нещо? Ято ми е, че не съм свалил сега нещо да ви покажа такова. Виждате, отваря някакви файлове, след това казва, че не може да намери един точно определен файл, да има конфигурационен файл. И програмистът не се е сетил, че е хубаво да каже на юзера, ми не мога да намери на съответния файл, и директно екситва. И получавате exit код 125. И тъй като това е PHP програма, exit код 125 не значи абсолютно нищо. И минате проблемите. Какво правим в тази ситуация? Вариант едно, ходим да търсим по фреймворка какво може да се е счупило или какво може да сме забравили ние по конфигурацията да направим. Вариант две, пускате си S-Space и веднага изниква, че файла липсва на файловата система. И тъй като няма, и веднага след това екситва съответния application, вие се сещате, окей, дай да го тъчна това файл, да го създам, може да е и тази, но да го създам. Създавате го и това продължава. Това е кейс, който ще се случва да дебъгвате. Не знам на вас дали ви се е случва, но на мен е достатъчно често. Въобще и дори с WordPress съм правил подобни неща, където хората са забравили нещо да пишат, сложили сме някакъв плагин по-новче. Това нещо никой не може да разбере, защото като кликнеш на ентата страница, това нещо не работи. Само когато си на ето тази хикс страница. Така, сега S-Trace, гадно нещо, казахме. Така че нека да продължим нататък. S3 има улеснение. Първото нещо е лог файл. Тъй като стават много големи файловете с S3, хиляди редове може да получите, малко тегло да го четете това на конзолата си. Особено, че много често се случва на конзолата, буфера ви да е прекалено малко. Аз много често сядам на чужд компютър и като седна на чуждия компютър се оказва, аз обичам да скролвам примерно с 100-200 хиляди лева нагоре, се оказва, че човек има само 4 хиляди лева буфер. И аз съм изключително изненадан, естествено, и почвам да псувам тегличко. Така че, ако имате този проблем, тире опцията на S-Space и му казвате някакво файлче, това ще запише output-а от S-Space директно в един файл. Така, това е първото нещо. Второто нещо е, че S-Space пуска вашата програма като чат процес. Какво се случва, ако вашата програма пуска и тя няколко чат процеса, както е примерно Apache Web Server или каквото и да е програмче, демонче, което ще се визира малко повече конекции, обикновено ще форкнете допълнителни процеси. Ако искате да видите какво се случва в форкнатите, създадените допълнителни чат процеси, може да направите така, като сложите -F опцията, а follow няма нужда да това е думичка, просто да ви опише тази опция. Тук тире казва, че когато пуснете вашата програма, ако тя пуска някакви други процеси, S3 ще продължи да трейсва и тя. След това нещо има един проблем, когато S3-стате, обикновено стандартният лимит е от 80 чарактера, примерно, когато изпълнявате read върху даден файл, ще получите само първите 80 чарактера от този файл.
Много често това не е достатъчно, за да разберете кой е този файл, какво има в него и така нататък. И първоначално повечето хора си казват, сега, ако имаше тук още стотина чала, къде ще да разбера какъв е този файл и затова е тест кейс. Тук само слагате тире-с опцията и слагате числото, което ви интересува. Аз ми помня да бъргам с 1024 и е напълно достатъчно. Така, следващото нещо е, ами ако вашата програма в момента работи и няма някакъв много лесен вариант да спрете, за да видите какво се случва. Не, но имате точно веб-сървър. При веб-сървъра той ще се работи постоянно. Не е много удачно, защото един сайт не работи да вземете да спрете целият веб-сървър с примерно 50 000 сайта. Не, някакси не е удачно. Поради тази причина може да използвате тире-p опциите, да дадете пина на процеса и директно да се закачите към този процес. Съответно, ако добавите и тире-f, ако този процес стартира някакви други процеси допълнително, естествено ще може да ги следи и тях. Така че комбинираме тези двете неща. Трябва да знаете, че когато се тачвате към някакъв процес с S-Trace, този процес става вече изключително бавен. Причината е очевидна, трябва да запишете абсолютно всяко едно нещо, което той прави с кърнела и това го забавя изключително много. Тире N е нещо, което аз сега ползвам, обаче на вас ще бъде много полезно. Аз го ползвам рядко, защото ползвам S-Trace години. Обаче за начинаещи тире N какво прави? Направо ще ми го кажете по-лесно. Вкарва просто по-навътре и индентва ви откъде е, когато имате мултипъл процеси. Аз ще ви го покажа, ама няма да ви го покажа, защото трябва да пусна нещо с мултипъл процеси. Това не се сеща. Така че отпускам това, за да не се бавя. S-Trace, както видяхме, бълва страшно много дебър код. Това нещо трудно се анализира. Колкото и да сте свикнали да анализирате работата от S-Trace, може да пропуснете нещо и така. Затова може да използвате филтри в S-Trace. Това е най-голямата блогинка. Тире е опцията. Филтрите не са само трейсери, има още няколко неща, но аз ще говоря само за трейсери. Идеята е да можете да кажете някой сискол, точно определен сискол. Тук, примерно, аз много често ползвам trace равно open. Това ми казва, че ще ми следи единствено open system call. И тогава, примерно точно тия проблеми с липсващия файл, ми се показват само файловете, които се опитва да отвори. Дайте направо това да го видим. Така, и това, което виждате тук, са само open на файлове. Примерно е 25, така. Казва, това файл, търсих, обаче ми сгадам. Отворя, отварям това файл, да мина някакъв друг файл. И така нататък. Виждате всеки open, който се е случвал. Когато има някаква грешка, обикновено виждате това нещо. Или пък permission denied. Разни... Този. И... Сега къде е решението? Това е с Open, вие казвате точно един определен сисков. Обаче тук има и разни други сисковове, където прави тази програмка, затова може да използваме нещо друго, Trace File. Това ще бъдат всички file related сисковове, които ще прави. Съответно, сега ще видим малко повече информация. И нека да видим сега. Сега, ако сте пързи веднага го виждате, тук е така и виждате някакви други
грешки, които се изписват, но в случая просто веб сървър е много добър и ви казва грешката дори без да го изтрейсвате. Но да кажем, че програмата, която ще изтрейсвате, няма да е толкова добра към вас. И това ще ви помогне много. След това трейс на нейтър. Представете си, че имате нейтър проблем, обаче не сте мрежа, не разбирате много файлове и така нататък, честно казвам, не ви интересува. Искате просто да разберете защо подявате вашата програмка не ще да се вържа към някакъв сайт, без значение. Ето и тук, така съм си подготвил няколко трейса, поне погледнах. Така. Само че мога да правя тук. Сега, това нещо отваря един уебсайт, curl.com by browser, който ви дава HTML директно. Много хубаво използва дебъгване на проблеми с application-ите си. И в случая тук виждаме socket connection към някакъв Unix socket. Виждаме UDP socket към ето и този адрес за DNS-а. След което виждаме какво сме изпратили към него, виждаме какво сме получили от него и така нататък. До момента, в който виждаме това тук, което е, това е connection, който правим към уебсайта. Сега, до тук всичко е наред, обаче аз приемам съм забранил софтуни към тук. Thank you.
принцип, да, може да се съгласят всички админи, че трябва да пише тър. Не знам как да правиш това случай. Трябва да погледам. По принцип, всеки път, когато пуснете фейс в календарен процес, трябва да виждате да мъртва нещо. Съм върху уебсървър, ако пуснем. Те са индентнати с различна
дълбочина. Така. Сега, това, което виждаме от извикването на SET, тук виждаме, че той извиква GTR и към лока. То виждаме лока точно с каква големина. Виждаме тук директно адресите, които забележете сега на лок. 23 е въднал ето този адрес. Този адрес след това го даваме на него копи. Въобще, тук вече може да разберем подмяната какво прави. Супер. Добре. Така, за да ми е малко по-бързо, ще минем директно към Apache. И отправя Apache Bin. И ето Трейс. Сега това не го правите. Сега това изкарва супер много неща, обаче ако забележите, ако забележите тук разни неща, създаде кейс CMP, това прави абсолютно всяко едно нещо, което се равнява като на мен, съответно, и го прави цялото. Имаше къде, къде получа дали начин да направят парсера за конфига. Тук може да видите всяка една функция, която се изпълнява, тук са си функции. Говорим си за си библиотеки и си функции. Виждате какво точно прави. Има някакви странни неща, ето вчера точно като подготвях слайдовете за презентацията установих, които не знаят, именно, че Apache изобщо ги има. И документацията, ако ми повярвайте, изобщо не го пише това нещо. Сега аз тук съм извадил два трейса. Така ще прегледаме този. И какво беше show нещо, което си да, show hooks. Сега забележете, това getenv е функция, с която взимате environment mail. И тук търси за ето е тази environment mail. Аз не знае, че има такава проверка изобщо в кода на Apache. И реших да видя какво подяволите се получава, когато направиш това нещо. Значи пускаме Apache сервера. Той ни гърми с някаква грешка, обаче това в общи линии не ни интересува много. Искаме да видим сега експорт. Шоку, сега на ЕС, аз просто ме писах ЕС, защото какво знаете, какво стана въпрос. Разбирайте, че алфата се промени драстично. Това е нещо, което може да опознае, да чуждо да програма много лесно по този начин. За неща, които не сте знаели, може да ги намерите точно с Wiring Code Tracer. И така, тъй като няма много време, ще преминем само на последното нещо, което трябва да знаете. Това е Gnu Debugger. И когато имате бъгове сериозни в нещо, което е компилирано, това е единствената програма, която може да ви спаси задника лайф. За да може да работи качествено, принципно трябва да бъгва информацията, което се случва, когато компилирате програмата, слагате -g опцията, -g и има и за C++ компилатора и за C компилатора. Когато стартирате програмата и тя фейлва по някаква странна причина, сега ще има един segmentation fault, имате backtrace. Backtrace представлява списък назад от проблема, където е назад, какво се е случило преди този проблем. И готовото е, че Backtrace може, когато ви segmentation fault е някаква програма, тя създава един код dump файл. Може да го използвате и в последствие, даже без да използвате програмата, може да направите debugging сесия с това нещо. И нека на път всичко само да видим тази debugging сесия, ето тук. Имаме едно програмче, segfault, ето ми програмчето, то е безумно плоско, алокира повече рано, колкото има на машинката. И какво прави segfault? Пише някакъв текст и той ни дава segmentation fault. От тук нататък вие почвате с принтване. Пак аз почваме така. GDB на това нещо, run, и след това съответно пишем нещо по си. Сега командата run на практика замества извикването на segfault. Е тук, ако segfault имаше някакви параметри, тези параметри не се подават GDB параметрите и така, така се подават на run. Т.е. ако имаме опция 1, тя се подава run, option 1, run, option 2 и така нататък. Сега, това, което виждате, това ви казва, че програмата е получила segmentation fault, тук в някакъв адрес. Вътре съкръщение на backtrace, били сме в main, били сме след това в fetchheads и тук е това нещо на практика е въдно проблема. Сега, frame ни позволява да влезе във всяка една точка, т.е. като сме били в main, какво се е случило, това ще ни е втория frame. Като сме били в fetchheads, това не е първия frame, но не бия frame, където сме умрели на практика е тета функция. Сега, ние отиваме направо в main и тук. Frame, okay. Така, и тук
виждаме, че се намираме в мен и имаме девети ред от нашата програма, е RG цели проси. Много по-чините неща, които позволява GDP да кажем, окей, премени променената площата. И тя е 0 и да, там идва целият проблем. Така, принципно с GDP изключително мощен тул, много ви говоря часове за него. Идеята е, че можете да се адаптирате към лайв процес и да промените нещо. Сега, за да може обаче да запишете да, програмата ви да ви генерира Quantum, трябва да направите така, Unlimited, Unlimited, и да го лимитирате тема с 100 МБ нещо такова, след което, като зърнем сега SecPod, така, правим това нещо, да приемем, че... Конфигурацията ще ми оставя слайдвате, да си гледате някакво точче на някакви нещо,